днес ще играя Fortnite на Battle Royale. С ето този скин, който си го купих от шопа. Обаче в този Battle Royale, който днес ще играя, има и една уловка. Ще имам ще си сменям оръжията с всеки, който убие. Факт, ако имам Legendary помпа и убия някой с зелена помпа, ще си махна Legendary помпата и ще си взема зелената помпа, което много не е добре, но така е. Така че даже в началото да ми се падат хубави оръжията, няма да е много добре, ама какво да се прави? Така съм го измислил, да може да е по-интересно, да е по-забавно. Според мен така ще бъде наистина по-забавно. Дали ще бъде за мен е по-приятно тази игра така, да знаете не. Защото никога не съм пробвал такова нещо, но ето че дойде и реда, който ще пробвам. Тоест деня, който ще пробвам. Скочи ми така в шахтите, има много добри оръжия. Това знам наистина. Добре, скачаме така. Ще бъде доста опасна битка. Ще бъде големи обрати. Сигурно. Но да. Между другото, ако имаме хил и такова, и другия човек няма хил, няма да имаме изобщо хил. Ако е такъв случай. Аз кацам в шахтите. О, не този оръжия. Добре, първо трябва да го щупим. Така. Патрони. Сега това ще да го отворим. Или лафа салф трайфъл. Добре, супер е просто. Още първата игра, първият чест, който отворихме. Опа, лафа салф трайфъл. Кола. Има кола. Може да има и човек. И се бие там. Добре. Много добре. Не! И добре. И така. Ето, казах ви, смени си оръжията. Само че той има остави много малко кръв. Това се отваря, окей. И просто брутално зле се ме по хил и шил. О, има такова. Слава Богу, че има. И лилавия салва трябва да си отиде. Сега съм за зелен. Помпа няма. Гадно е. Сега поне имаме малко повече хил. Бандаж. Тези бандажки взем ги. Това също взем. Някой ще дойде, ще ми прибие.
са водили, между другото, много хора. Това го знам. Но там няма какво да ни прави града. Не е много добре да ходим към ВАК, защото 100% има някой човек, и някакъв човек има близко. Между другото, на то повече им харесвам оръжията. Има по-добре оръжия. Така че е добре. Добре. С добри оръжия е тоя. Също може да гледате нескашните видеа, които бяха качени на Splatbuster, също и на едното видео на Brawl Stars, дето ми се падна нов митик бролер. Сега няма да ви казвам кой е. Не ми се падна. Работата е, че сега наистина, ако ми се падне, пич. Аз трябва да го пребия, не. Да го бия изобщо. И чакай, че аз трябваше да сменим оръжието, добре. Махам ги. И сега и то трябва, защото последен го убих. Материали има. Сила е. Те имат най-гадните материали, най-гадните оръжия на света, които съм виждал някога. Просто не мога как играеш вече 3 минути от играта са минали, държа малко повече и все още имаш само едно оръжие и това е. И няколко минута. Много зле просто. Не знам изобщо как хората играят. С такива оръжия, с толкова малко. Не, с толкова малко материали, то с едно оръжие, всеки наистина може да победиш даже игра. Да видим така някой. Тази сподиращата помпа. Аз намерих моят човек. А сега ако някой ме убие, ако някой аз го убие, няма да е много добре. Та не са така помпа. Добре. Та помпа вече ми харесва. Аз поне така наричам. То е експлодира, то обикновено се нарича помпа. Щом експлодира, супер е. Супер. Точната помпа за мен. Също това видео ще го направя на 2 части. Така че да, гледайте. И така. Също сега ще приключи първа част след малко. И втора част също ще пусна. Също не забравяйте да гледате втора част, която ще излезне след малко. Където ще излезе след тази част. Може
5 минутки, не знам. И така. Това беше за първа част. И очаквайте втора част.